Здравейте, младежи! Пачка! Здрасти, да. Труди се! Ти си трудовак ли? Трудовак от сега. Добре, рате. Къде че? Една легенда си отива. Войводата си отива. Това съм звънах, да ти не става да се пита. Какво ще става, бе? Чисто много снеми много сега. GM. Обе, да заслониш така. Бат, тия стопове направо са по-лъски. Абе, много мръсен вътре, бе, не сте... Трябваше... Ама аз си ги сваля после. Нещо... Абе, много прах вътре в аналото. Ами, то си е нормално за цвета, даже е чисто. Ей, тук май се е разлял кафе малко, дева. Как са различни, бе? Момче, Уелио. Кой какво пише менеджер, моли? Пише бе един Тайван. Долу е писал на това. Дай двигател, бе. Аз пък дай акумулатор. Дай двигател, ей. Че има там средния такова. Ама няма такова, бе. Бошкар унищожителя. Ходи, вземи от това, какво се правиш, бе? Бе, той ти багажника вата, какво искаш? Какво да взема, бе? Та потана. Точно това ми трябваше за моя където. Бейде, ражда. Е, ти бейте едно 200 литра ще изтикат. Дисклоп трябва да става въпрос. Дисклоп после. Няма тръп никакъв. Ние сме в ефир, бе. Ще да постигнем някъде и той да има някакви искания. Да. Това са двата, където в София останали. Според мен, когато ще прегрее след малко. И ще затегна много грозно. Леко, леко, леко. Не ги късай. Ще антифризче. Че може да ги ползваме после. Един приятел има такова. Е, бате, падна джантата. Де, кой не ги е стигнал? От 12, тогава не лягам. Направите се. Карта ли бе? Закон някак карта да го махам. Пардон. Пака на клапането отгоре. Не мога махнем да запаме. Еми да. Между другото, да. Пази се. Аре, ако не направите нищо, бъде се дръпнете да направите. Извиняваме се много. Ние просто искаме да бъдем приятели с теб. Тогава ме покарите в групата. Представиш, брат. Да го изкарал от групата. Мисля си, че и да не сложа много добре. Не е отрешаващо значение. Не бе, стегните го, бе, хубаво да тако. А ти от ли си? Той Стегните го, сега ще го изкараме навън. Ключенце? Ти сериозно бе. Ама ключа го няма. Ключа го няма, дето за да завъртиме на старта. Не проблеми. Крика дигнате да легнем отдолу и сочим от това. Не, бе, не ми източваме нищо, бат. Дай, аз ще отдавам.